Време за отговори с Даниел Лурер. Коалиция Продължаваме промяната, Демократична България. В края на една седмица, която беше белязана от реакция на еврейската общност срещу езика на омразата, а на политическия фронт, буквално преди часове, бяха представени вашите предложения за промени в Конституцията. Здравейте! Здравейте! Да започнем с проекта ви за промени. Защо 24 май трябва да замени 3 март? Защо предлагате това? 3 март много отдавна е разделяща дата в българската история. И колкото повече българската демокрация се развива, мисля, че и в наши дни става много ясно, че ние трябва да търсим поведи за повече обединение и по-малко разделение. 3 март е проблемна дата в българската история, дотолкова доколкото нямаме ясно съгласие до каква степен българската история се е развила и в каква посока тогава. И на нас ни се струва, че в настоящия момент, когато изглежда да има конституционно мнозинство и съгласие в парламента, е важно да си поговорим за това кой е един национален празник, който може наистина да обедини българското общество. И неговото минало, и неговото бъдеще. Обаче, един от аргументите на академик Денков е именно този. Нали? 24 май обединява, така каза той днес. Но предложено точно сега, не се ли страхувате, че мислейки за обединение, ефекта ще е още повече разединение? Ако ефектът е дебат, този дебат е добре дошъл. И няма защо да се плашим от него. Може би той е закъснял. Може би той никога не се е състоял. Но сега е добре той да се случи най-после. И делото на Кирил и Методий, кирилицата като символ на просветата, на литературата, но и като символ на образованието, ако щете на иновациите в наши дни, поне на мен ми се струва чудесен символ, който да обединява и миналото, и бъдещето на България. Ако това ще бъде нашият национален дебат в момента, сега му е времето. А не се ли страхувате, че този дебат ще подхрани националисти, дори, да кажем, проруски настроените политици, които ще се хванат веднага за това ваше предложение и всички тези останали предложения ще останат на заден план? Или пък, точно това е целта, покрай това предложение да не се другите теми да останат под радара и да бъдат приети с по-малко дискусии. Коя логика е правилната? Основният акцент на промените в Конституцията, разбира се, е правосъдната реформа. Не мисля, че тя може изобщо да изгуби фокус в общественото внимание, тъй като тя е закъсняла с около 12 години. И ние знаем, че ако не бяха огромните усилия на Продължаваме промяната и Демократична България, тя вероятно така и нямаше да се случи. Но днес тя е почти факт. За нея имаме почти съгласие от близо 160 депутати и това е наистина фундаментална промяна в начина, по който България ще се управлява. Защото за пръв път имаме шанс да излекуваме генетичния дефект на българската конституция, създаващ една безконтролна прокуратура. Това е есенцията на промяната. Аз по-скоро ви питах за целта, за появата на темата смяна националния празник сега, за да останат другите теми, да минат по-безболезнено като обсъждане, докато се караме като общество за 3 март и 24 май. Разбирам контекста. Не мисля, че има такъв дълбок сценарий. По-скоро има желание, колкото се може по-широк набор от теми да бъдат обхванати от тази промяна, тъй като тя, между другото, в последния вариант не мисля, че включва самия национален празник като дата. По-скоро споменава делото на Кирил и Методий и на апостола на свободата Васил Левски. Т.е. поставя основата за дискусията за националния празник. Вие не се съмнявате, че тази дискусия те първа ще се разгръща с много голяма сила в българското общество, но да поговорим и за правосъдната реформа, защото тя е наистина важна. Предлагате мандата на главния прокурор вече да е 5, а не 7 години и негови избор да не завършва с подпис на президента. Изолирате ли президента с това предложение напълно от процес по избора на нов главен прокурор? Да. И не мисля, че това е същественото в промяната. Духът на предложените конституционни промени е различен. Основната им цел е да се създаде първо независимост на съда, така че съдът да не зависи и да не се страхува от прокурори, нито от избраната власт парламента, а от друга страна на прокурорите да им създаде отчетност. Това са, може би, двата ключови проблема в българската правосъдна система. Прокурорите безконтролни, не се отчитат на никой, освен на главния прокурор, който от своя страна не зависи от никой, а пък съдиите зависими от прокурорите, което създава една
порочна цикличност в цялата система. На практика сега разделяме това положение. Висшия съдебен съвет остава само за съдии, а пък прокурорите се избират само от прокурори в една част и представители на избрана на Народното събрание. Урязвате правомощията и продължителността на мандата, поне на хартия, според вашите предложения. А с тези правомощия, какво няма да може да прави главният прокурор повече? Основната идея там е неговото всевластие, с което те станаха пословични през годините, да бъде преустановено и те да бъдат по-скоро административни ръководители, менеджери на прокуратурата, но да нямат толкова сериозно методическо ръководство. Да не могат да казват на всеки прокурор: спри делото, започни делото, така наречените дела на трупчета, за които се наслушахме. Това трябва да престане, ако искаме те наистина да заработят в интерес на хората. Доколко в момента заедно с ГЕРБ или с ДПС имате съгласие по идеята да отпадне института на служебния кабинет? И когато едно правителство падне, то да продължи да бъде правителство, макар и в оставка, до провеждането на нови избори. Единодушни ли сте по този въпрос? Единодушни сме, че институцията служебно правителство трябва да се промени. Политическата нестабилност в България през последните години много ясно показа, че създателите на Конституцията не са предвидили ситуация, в която имаме служебно правителство, което работи години, което всъщност се превръща в политическо правителство, и това е проблем. Ето защо на всички нас ни се струва, че европейската практика, нормалното избрано правителство да продължи като служебно, е по-правилна и по-безопасна за дългосрочните перспективи на демокрацията у нас. Очаквате ли подкрепа и от партии, които в момента не са част от управляващата, не знам, вие казвате не коалиция публично, но както дали искате го наричате, но коалиция или не коалиция, то очаквате ли, например, подкрепа от БСП по този въпрос? Звучи ни логично. БСП много пъти са се изказвали както срещу огромната власт, която служебното правителство използваше през тези години, за да прокарва политики различни от тези на парламента, така и конкретно срещу президента, така че мислят, че те имат доста сериозен стимул да подкрепят конституционните промени, поне в тази им част. А очаквате ли подкрепа от ГЕРБ и ДПС по идеята за ограничаване на мандатите на кметовете, т.е. един кмет да има право само на два мандата, както са депутатите? При положение, че кметове от тези две партии са някои от дългогодишно пребивавалите, управлявалите различни градове и области. Вечните кметове, да си вечните ги наречем. Вечните кметове, да. Както са известни. Затова е причината за тази промяна. Вечните кметове са явление, което пречи на демократичния процес. Очевидно е, че води до концентрация на власт, която не е здравословна. Заедно с това предстои дебата два мандата или три мандата, колко оптимално за един кмет да бъде на власт. И също така е изключително важно да сме внимателни по отношение на малките общини. Защото много често в малките общини няма достатъчно желащи да се занимават с обществен живот, с управление на обществени ресурси, както показва между другото италианския опит. В Италия е имало подобно ограничение и са го махнали за малките общини, ако не се не лъжат под 1000 души, просто защото не е имало желащи да станат кмет. Така че вън от тези детайли идеята е много правилна. Това са теми, които ще се обсъждат доста разгорещено в следващите дни и седмици. Но ще ми е интересно да разберем мнението на Делян Добрев по отношение на кметовете и ограничението, което предлагате вие. Преминаваме към една друга тема. Езикът на омразата. Какво може да предприеме властта, за да се бори ефективно с езика на омразата, който наистина на моменти излиза от рамките на закона, дори в момента? Езикът на омразата е изключително опасно явление. Той много боли, когато е насочен срещу определен човек. Той боли още повече, когато е насочен срещу определени общности. Езикът на омразата е опасен, защото ако оставен без контрол, той води след себе си до престъпления на омразата. Много лесно и много бързо. Когато дехуманизираш някой, когато го наричаш не човек, същество, този някой много бързо може да бъде наранен. Особено ако бъде подклаждан от тази Особено ако това се случва отново и отново и отново и се натрупва едно усещане в обществото, че
това е една нелегитимна група от хора или човек или индивид, което винаги води до престъпление в крайна сметка. Ето защо не трябва да подхождаме с снисхождение и да пренебрегваме случаите на речна омраза. България е едно изключително толерантно общество. Ние като българи имаме повече от 100 години история да приемаме чужденци в страната си. Ние имаме история, която ни показва, че сме приели арменците след събитията в Турция. Приели сме белогвардейците след революцията в Русия. Всички бежанци от балканските войни сме ги приели с отворени сърце. Спасили сме евреите, когато Хитлер е искал да бъдат изпратени в лагерите. Всичко това показва, че ние като народ сме изключително толерантни и съвременната употреба на толкова интензивен език на омраза се опитва да ни раздели изкуствено. Опитва се да ни направи едните срещу другите и в крайна сметка някой ден ще стане нещо страшно. И тогава ще се попитаме това, което ме попитахте отново. Къде беше властта? Какво можеше да направи? То е въпрос дори на инцидент, който да изглежда като частен случай. Със съвременните технологии това нещо може да прерасне много бързо в нещо много по-голямо. В този смисъл, основната част от езика на омразата, на насаждането на разделение, в момента преминава през социалните мрежи. И по-специално Фейсбук. Това е нещо с огромни последици върху обществото. Работят ли нашите служби по разкриването на фабриките за тролове, например? Как са организирани? Къде са разположени? Кой седи зад тях? Това е чудесна идея за парламентарен въпрос. Мисля да го задам още тази седмица. Кои са тези фабрики за тролове? В България ли са? За кого работят? Колко им се плаща? Защото тяхната дейност не е за пренебрегване. Някой ден тази фабрики за омраза ще доведат до истински престъпления на омразата. Ама то се сигнал там, че в Израел, където вие толкова, който толкова добре познавате, ръководителите на израелските служби да призовават вчера публично Русия да спре да се намесва информационно в интернет, защото това разделя израелското общество. Когато израелските служби публично казват на руските служби «Внимавайте и не се месете в нашите избори», те казват две неща. Едното е, както ние с вас говорим сега тревожно, тези платформи са извън нашия контрол. Те не могат да бъдат лесно контролирани от нито една държава сама. И второ, дават на Русия да се разбере, че много добре знаят какво правят и как се опитват да влияят на изборите там, както и в други държави, както и у нас, между другото. Друга част от моя парламентарен въпрос. И това трябва да бъде спряно, вероятно, с усилията на много държави заедно. Искам да добавя по отношение на действията на властта. Инициирах декларация на българския парламент, която ще бъде подписана отново от огромно мнозинство от депутати, която ще изчетем тържествено в парламента, за да бъде ясно, че българският законодателен орган следи с голяма тревога тези прояви на език на омразата, защото ние българите не сме такива. Ние знаем колко сме толерантни и колко добре живеем в тази пъстра държава заедно и българският парламент няма да допусне това нещо да се развихре. МВР, ДАНС, това са служби, които могат да разследват тези престъпления. Но това иска да ви попитам, защото декларацията е едно, да, тя има символно значение и прочее, но всъщност мерките, които трябва да се вземат, са работа на други служби, други органи. Дори и сега член 162 от Наказателния кодекс позволява да се търси отговорност за престъпление на омразата. За съжаление, практиката на МВР показва, че това не се използва. Години наред ние нямаме престъпление на омразата. Имаме дребно хулиганство. Искам да похваля МВР Варна, които за пръв път след случките около киносалона там най-после класифицираха престъпление като престъпление на омразата. И се надявам МВР да взима подобни мерки. Не могат... И какво е наказанието по този текст? Има си в наказателния кодекс. Има и глоби, има и затвор, които ми се струват достатъчно адекватни на първо време. Въпрос е и полицията, която ги разследва, и съдилищата, и прокурорите да ги вземат предвид и да действат сериозно. Споменавайки Варна, друг град, с който сте свързан, появиха се информации, че след като не бяхте избран за еврокомисар, бихте се кандидатирали за кмет на Варна. Има ли истина в това? Умислите ли нещо подобно? Или това е по-скоро спекулация? Това е част от същата машина за слухове и фабрики, която тиражираше и БНБ и куп други неща. Тоест оставате които... тук, няма да се кандидатирате за кмет. Оставам в българския парламент и предлагам да спрем с тази пропаганда, за да може да се фокусираме върху истинските задачи пред нас.
Беше ми приятно и интересно, господин Лорер. Очакваме отговор на парламентарния въпрос, който ще повдигнете в Народното събрание. Дами и господа, Даниел Лорер, гост в 120 минути. След малко при мен очаквам Делян Добрев.